Още 5 пъти ще удите учета. Ти си бот. Сега си тегло. Аре те гледа, бе, да те в бота грозен, да те, бе, да те цепа, бе. Тегло ги на 50% е бот. Може да цепи, това ли си? Брат ще те избия. Ма как, бе? Уя, бе! Ти се паш. Ма как, бе, ме убиваш, бе? Бати, хакера. Виж каква дебела глава имаш, бе! Бега тук. Бот. Лайно. Ти си лайно. Си гей. Ти си лайно. Си гей. Ти си лайно. Си гей, брат. Ти си лайно. Па гей. Ако станеш си мъж, ако не станеш си лайно. Не деш моето бодо. Гей. Какво е? Гейшън and Rumination. Sony PlayStation. Ама се бам, нали знаеш? Не знаеш, в момента ти правя клип да качвам в YouTube.